Не мога да седя и да направя нищо, имам много хобита, но това, което ми доставя най-много удоволствие е да правя аранжименти на песни или произведения, които харесвам. Когато правя аранжимент на песен, я правя за пиано и глас или за пиано, глас и струнни инструменти. Имам много любими подаръци, но този, който носи най-много смисъл за мен и който ползвам много често напоследък, е музикалната програма, на която записвам и правя своята музика. Като тинейджър много често се намирам да скролвам някъде в социалните мрежи, но въпреки това не мога да кажа, че имам любимо. Според мен това само да седим и да си пишем просто убива комуникацията помежду ни на живо и затова се опитвам да премахна навика да седя в телефона си от ежедневието си. Контента, който ми излиза най-често е свързан с музиката, но понякога ми излизат и видеа с животни. Аз не следвам много инфлуенсъри и нямам любим такъв, но следвам много артисти, български или световни, които ме вдъхновяват и ми носят много.